Здравейте, хора! Искаш да пробваме най-лютия чипс на света. Новия на Doritos Динамита. Тук няма грамажа колко е люто, но много е люто. Защото аз пробвах, но не съм пробвала цяло. Така че ще пробвам много цяло. Много е гадно. Взема някакъв, който не е толкова люто. Давам тук на шефката, защото тя си го яде без проблем. Хора, ще го взема на два пъти, защото това е доста люто, хора. Малям. Малям. Много люто, хора. Много люто, хора. Сега ще ви покажа къде се намира. Къде се намира в My Market. Улица, не знам улицата, но квартала е гръцка. Във Варна. Чакайте, така отиваме. Хора, направим подлоди. Тук са витрините. Ето го, хора, къде се намира този динамит? Само падна. Ама той се зареждаше. Няма нищо, взимаш го зарядно, слагаш колата. Ле, ето го. Ето го и струва динамита. Струва 1,99 лева. Взимайте! Сега ще ходим пак в офиса. Направо се подложи живота, хора. Хора, нас не да снимай. Не да снимам. Виж, снимам са мене. Добре. Да, добре, хора, чао.